волеизявление на човека, афидевит, удостоверение, обявление за наличието ми измежду живите човеци, от жив мъж, със собствено име Албен, син на Любен, от родовете Димитрови, Дарчевич, Радеви, Стойкови, Николови и други неизвестни на мен български родове. Правови статус: жив човек, суверен, народ, власт по Конституция. До ООН, Ню Йорк. Копие до Министерство на правосъдието. Копие до Министерски съвет. Копие до Министерството на вътрешните работи. Копие до президентството. Копие до общественост и медии. Този документ е валиден на всяка територия и трябва да бъде приет като документ в съответствие с естествени, международни, извънтериториални, суверенни и други права без ущърб за притежателя. Всички права и свободи са запазени и защитени от териториалните закони и международното право. На притежателя на този документ да се оказва помощ и всякакъв вид подкрепа. Документът е съставен под номер А Л 001 5082 025. Аз, вечно живата божествена душа, проявена в тяло на мъж, Симе Албен, от родова линия по баща Димитров, съм мъж от плът, кръв и кости, с дух и душа, съвест, съзнание, ум и разум. Създаден съм по воля и подобие на Твореца и между нас няма посредници. Наследник съм на моите деди, наследници на тази земя България, и упражнявам цялата власт на суверен, дадена ми от Твореца по вселенските кони. По волята на Твореца съм свободен от задължение пред всякакви личности, лица, персони, физически и юридически лица, корпорации и други образования и същности, и указвам, че притежавам всички известни права и свободи на жив и свободен човек и суверен мъж Албен на земята. Известявам, че както преди, така и сега аз съм жив и от деня на моето раждане нито за момент не съм се губил без вест нито на сушата, нито на морето. Отхвърлям, анулирам, отричам всички договори и оферти, сключени по-рано от мен, както и тези сключени по умълчание и чрез измама, с изключение на изгодните за мен. С това волеизявление снимам, отхвърлям и анулирам всички дадени от мен клетви и разтрогвам всички договори, подписани от мен с скрита информация и знания, въвеждайки ме в заблуждение. Личната карта не може да се счита за договор, тъй като скрито от мен в нея е вмъкнато съдържание или структура на юридическо лице, изписано с главни букви, фамилия, име, бащино, както се изписват фирми. Аз, жив човек, мъж, Албен, не се разпознавам в тези документи. Този факт на превръщането ми в частна фирма е скрит от мен, а моят подпис върху личната карта е придобит с измама. Поради това личната карта е само фикция и няма силата на договор. Уведомявам, че ще използвам лична карта само ако е в моя полза и изгода. Аз, жив мъж, Албен, живо роден на 2 декември 1973 лето на територията на България, земята, народност българин, вечно живата божествена душа. Проявена в тяло на жив човек от плът, кръв, кости, дух, съвест, съзнание, ум и разум. Жив мъж, суверен Симе Албен,
съм съучредител и бенефициер, изгодополучател на персоната, гражданина, физическото лице, юридическото лице, господина, правната фикция Димитров Албен Любенов. И аз мога да задействам от мое име и в моя полза тази персона, гражданин, физическо лице, юридическо лице, господин, правна фикция, само тогава, когато е изгодно на мен и е нужно за моя полза. Всяко движимо и недвижимо имущество, регистрирано до сега или в бъдеще на персоната, гражданин, физическото лице, юридическото лице, господина, правната фикция Димитров Албен Любенов, СГН, принадлежи на мен, жив и свободен човек, суверен мъж Албен. Не се нуждае от вашето опекунство върху мен, моето здраве, моето семейство, моето имущество, всички мои активи. Творецът ми е надарил по право всички при моето раждане. Творецът дарява на всички при раждането ресурси и земя, разпределени по-равно. Властта, дадена ми от Твореца, упражнявам непосредствено по нравственост, съвест, с чест, достоинство, доблест и справедливост, чрез заповеди по въпросите, касаещи моите неотменими права и свободи по рождение, както и свързани с правата и свободите на моето семейство. Заповедите, дадени от мен, се изпълняват незабавно от физически и юридически лица, фирми, корпорации, държавни органи и други подобни правни образования и фикции. При неизпълнението им ми се дължи компенсация за нанесените загуби от всякакъв характер, за най-скъпия и невъзстановим ресурс – времето, в размер на сума, определена от мен в зависимост от дадения момент и степента на инфлацията. Оставям за себе си правото да променям единиците за обезвъзмездяване за единица минута време. Известявам, че за да се изисква предоставянето на лична карта от мен, удостоверяваща персоната Димитров Албен Любенов, е нужно да ми бъде предоставен документ за боравене с лични данни от длъжностното лице, служебното лице, което изисква лична карта. Служебното лице, което иска лична карта за проверка, няма право да я предоставя на трети лица или друга страна. Взаимоотношенията с частни организации се уреждат по силата на офертно-акцептните отношения и договорното право е единствения закон. Аз, жив човек, мъж Албен, известявам, че ще използвам за идентификация мой авторски документ с авторски автограф или пръстов отпечатък от палец на дясната ми ръка. Те са мои авторски идентификатори, служат за самоидентификация и моя интелектуална собственост, както и тази на личната карта. Забранявам използването на мои лични данни, моето изображение, плодовете на моя труд, а също и всички данни, пряко или косвено, касаещи мен и живота, здравето ми, без изричното ми писмено разрешение. Известявам, че частните корпорации нямат право да заместват държавата, да притежават репресивни органи на държавна власт и да изискват каквато и да е подчинение от мен без подписването на осъзнат договор от двете страни. Аз мога да използвам това волеизявление винаги и на всички места, където и когато ми е нужно. Аз мога да използвам даденото волеизявление. Даденото волеизявление е съставено, написано и автографирано собственоръчно от мен и също с моя интелектуална собственост, както и моят автограф. Забранявам копирането и обработката на данните без моето съгласие, а също така и придружаването към даване на такова съгласие. Право на тълкуване на даденото волеизявление оставам само за автора, за мен вечно живата душа, проявена в тяло на жив човек, мъж Албен.
Нищо от написаното в настоящото волеизявление не може да бъде използвано срещу мен на моето минало, настояще и бъдеще. Притежавам неотменни божествени свободи, съучредител и бенефициер съм на правната фикция Димитров Албен Любенов. За всяко посегателство или негативно действие срещу мен и моето семейство, приятели, както и всички божествени души, са в сила вселенските космически икони. Настоящото волеизявление, освен в писмен вид, е публикувано официално със свободен достъп в видеоплатформи и социалните мрежи. Настоящото волеизявление е да послужи на мен пред всички организации, корпорации, юридически лица, физически лица, длъжностни и служебни лица. Уведомен един, уведомени всички. Всички права и свободи запазени. Волеизявлението е официално и ретроактивно. Настоящето волеизявление написах на 15 август 2025 лето. Аз, вечно живата божествена душа, проявена в тяло на жив човек, мъж Албен.